Да. Ние сме тук с Теодор Панайотов от Coursedot и той ще ни говори малко повече за какво всъщност правят не от компания в чужбина. 90% разбрах от това, вие фокусирате само на чуждия пазар. Да. Какво правите с тези компании там и как се движи образованието за програмиране? Да. Ние сме пазарен оркестратор на всяка вид технологични обучения. Имаме пълното портфолио на Microsoft, VMware, на Citrix, Checkpoint и всякакъв друг тип вендори. А същевременно имаме и много custom-made обучения. В общи линии агрегираме 2700 фриланс трейнера от цял свят и портфолиото на 400 плюс тренинг компании в едно голямо мета-портфолио, което ни дава възможност да адресираме нуждите на всякакъв тип битови клиенти. Това, което забелязваме в последните години, е, че нуждите на клиентите се променят. Все повече и повече се дърпаме от стандартизирани обучения, които ги избираме от някакъв каталог, като в супермаркет отидем да се дръпнем някакви продукти. Но все повече и повече отиваме към кастомизирани решения, в които ролята на допълнителния девелопмент и на програмистите е все по-голяма. Тоест системният администратор, който съществуваше едно време, това живота вече умира, него го няма. То е заменено с други хора, с други умения, които имат възможност да творят с туловете, които са им предоставени. Какво се занимават тези други хора? Какви сте? Ами мога да дам примери с част от последните неща, които организирахме. Имахме, например, понеже сме на Cyber Security конференция, имахме с едно разузнаване наскоро в Европейския съюз обучение по Data Science. Big Data, Data Science обучение, където използваха тул, който е от IBM, беше в случая вендора, но същевременно ние изпратихме много опитен Data Scientist с 10 плюс години опит, който им помогна да си кастомизират решението, да разберат различните use case-ове, да си решат проблемите. Друг кейс имаме с една друга компания, която се занимава с Cyber Security, в който те разработват тулове, които помагат на техни клиенти да се защитят устройствата. Част от нещата са толкова advanced, нали, като следваме hype cycle на технологиите, че примерно си говорим за някакви неща, които още няма презентации за тях. Например, 4G мрежите, как да адресираме сигурността в 4G мрежите, нещо, за което още няма значение дори. Това нещо ние го пишем в движение. Това е натам, където духа вятъра и че разбира се стандартните неща. Angular, Java, всичките тия думички, които ние ги чуваме непрекъснато. Все повече и повече нуждите на бизнес клиентите отиват от стандартизирани вендор обучения към такива, които трябва да се донаправи нещо допълнително, за да могат те да си разработят собствени решения, което им дава, разбира се, и някакъв competitive advantage. Добре, каква е разликата, защото вие оперирате, нали, много в чужбина, каква е разликата между девелоперите в дадените държави извън България и в България? В смисъл, вие работите, предполагам, с много компании дигитално, онлайн, на място. Какви са разликите в културата към Cyber Security? Да, окей. В културата към Cyber Security? Окей. Първо трябва да кажа, че има една фундаментална разлика между Европа и Щатите. В Щатите над 50% от обучението вече се случва онлайн. Тоест най-често има някакви тулове, които използваме за асинхронно обучение, които милениалс или всички хора, които са по-млади от мен, така с радост си използват мобилните устройства да се обучават. А в Европа 70% от бизнеса ни все още е онсайт. Ние пращаме хора, имаме, нали, голям пол от тренери, които ги пращаме и те летят из цяла Европа. Предполагам, евтините полети са част от нали, този въпрос. Гледна точка на Cyber Security абсолютно всички са много сериозни. Няма някаква разлика между компаниите в България и компаниите извън България. Навсякъде менеджментът е доста умен, непрекъснато чете. Абсолютно всички сме наплашени и гледаме какво се случва. Вчера излязох 620 милиона акаунта в Dark Web и купите с биткоини. Няма някаква фундаментална разлика. Има разлика в бюджетите и в начина, по който компаниите могат да инвестират в киберсигурност, но пък същевременно това дава възможност и на български компании да бъдат много конкурентни. Тоест, ако една компания в UK mid-sized
има бюджет, който може да инвестира в обучение на персонал от А до Я, да си позволи там да има тренер на място, да си организира Security Operations Center, въобще да има специалисти, които фултайм само с това се занимават и същевременно всички да са много up-to-date с Cyber Security като разбиране. А в България най-вероятно компания с пак mid-size компания, но за нашите размери, няма да има тези възможности. Тя ще си намери други решения, като най-вероятно ще си изправи част от обученията онлайн, ще си кастомизира неща и същевременно най-вероятно е да използва някакъв външен Security Operations Center, каквито вече в България няколко компании направиха. И те се продават много добре и в България, и извън България. Вече част от тях експандват така много сериозно, не само на Балканите, имат клиенти и в UK и въобще и в целия Европейски съюз. Добре, някаква интересна история да ни разкажеш от вашия опит, свързана с защитаването на киберсигурността. Да, ами наскоро един наш партньор ми сподели една история, която тя щеше да е смешна, ако не е трагична за техния клиент. Cyber Security компания имат клиент в Лас Вегас, клиентът е казино. И това, което се случва, е, че в един момент те правят одит, security audit на техния клиент на казиното. В един момент виждат как всеки ден по график се източват едни 10 гигабайта информация на някъде. Няма да казвам къде да не се убият хората в тази държава. Казват, нали тук е смисъл и купили сме фаерволи, обучили сме хората, security политики, endpoint protection, всичко е както трябва. Правят одита и се оказва, че наскоро в казиното са инсталирали умен аквариум, смарт аквариум, който, нали, за да бъдат там рибите щастливи, мониторира температура и каквото трябва да им се прави на рибите. И същевременно аплодва някакви работи. Някой хакнал този аквариум, оттам нататък успява да прескочи от аквариума в другата мрежа и е в мрежата с, разбира се, с парите на казиното, какво ни интересно парите. Това беше една история, която ми разказаха сега преди месец. Добре, благодаря, Теодор. Много благодаря. Успех.